Ага, господарката те вика. Аз съм Гилфие, Сюлеймановата жена. Теб как те викат? Абдулах. Личи, че си чужденец. Знам. Плениха ме при Кандия. И сложи чалмата? Сложих. Изборът на шапки не беше голям. Тези, които отказаха, загубиха главите си. А ти се изплаши, така ли? Аз държа повече на главата си, отколкото на шапката. А защо не избягаш при своите? Заради същото. Нашите няма да ми простят, дето смених Бога си. Ей, вече приех да служа на падишах. Аз съм благородник и търша на думата си. Моя род е един от най-знатните в Венеция. Май не ти се вярва. Защо да не ми се вярва? Какви ли не съм ги виждала? Тук имаше един, дето казваше, че е Мохамед. Какво ти струва и на теб да кажеш, че си самия крал? Нищо не ти струва. Лудите сега са на почет. А седни, защо стоиш? Седни. Вземи си. Това у нас седат и господарите, и слугите. Твой господар какъв е? Като гледам, не ми се вярва да е спахия. Спахия е. Спахия или не? Смел човек. Щом излиза само с теб из долината. А какви жени харесва? Ами, хубавите. Значи такива като мен. Мама мия, защо едеш толкова много? От скук. Тук няма много радости. Това е, което ми остана. Яденето и хашиша. А ти какви жени харесваш? Аз? Ма ти да не си. Какво? Не, не. Нищо да нищо, яшаш. Какво е това? Какво става долу? Съдят. Той ще го пъхна в чувала и във водопада. Защо? Какво е направил? Закачал е мума на извора. Бръкнал в пасвата й. И за това ще го убият? Тук е така. По вашия край не ги ли съдят такива? Ако за такова нещо убивахме, щяхме да останем без войска. Thank you.
млякото, хляба. Откъде сте, майко? От много села сме, сине. Ние сме от Чепин. Е, това остана от Чепин. Изгориха ни къщите, събориха църквите. Избиха мало и голямо, което не склони да смени вярата си. Какво е това? Къде са помъкнали тия кръстове? Пренасят гробището си. Това само са могли да спасат.